Здравейте хора, аз съм Дани и днес ще играя с Brother Тро и с Мега Хакер. БГ! И сега това е нашето тройно оцеляване. Може да стане четвърно. Тройно или четвърно, не се знае. Защото има и още един участник. Но това е на тренировки и за това. Това не може да участвам. Другия клип най-вероятно ще бъде с него, обаче сега... Това дърво ще не стигне за една къща, не за едно имение. Няма да го бирам цялото, отивам в мина. Аз ще... Чакай да дойда аз теб да ти дам дърво. Тук има мина с въглища. Къде бе? Стринах към равното там. Ти строи къща, не... Аз ли? Не ти... Брадър Тро? Е, сега. Случи дификултите. Ако искаш. Върнеш към черното дърво. Къде? Твоето черно дърво. Що? Виж минуто. Чай малко ще изключа зомбитата, да не крадат от храната. Сега е много по-добре. Право. Их, тая крава. Я тук захранат. И ми даде една пържова с коперника. Пак мене една крава убиха и нищо не ми даде. Мене пък 100% и така. Ела, виж минуто. Знам, аз да видях, аз се подминал вече. Там има мини. Това е нещо ще се... Това не е мина. Или е равин. Не е мина. Със сигурност. Сега какво стана? Найде ли някаква мина? Аз намирам много неща. Кой иска гъба? Аз не. Къде сторя каменна кирка? Само. Рая, ти ли си зарязал някаква крафтинг?
Чай малко се. Много открито там. Сега откъде си слязал надолу, човек? Не знам. Копа нагоре его, готово. его. Как мръсно би излезна. Малко намирам я iPhone. Човече, и мене ми трябват. Особено кол. Абе. Абе. Това си върна от начало. Това е кръг. Я го трова. Би го. Аха. Аз имам камера. Може да направя. Имам 16 iPhone. Стори ми айран, Кирко. Ето кощо Аз съм взимам дърво за къща. и открадна ми едно айрон. Ти си имаш много. 22. Или са малко. Толкова. Какво ще да правите? Тига, ти я Аз правим. ще се разтакам. Сега хора, докато отидем надолу, ще ви спестя всичкото миньорстване, така че до след малко. Хора, здравейте отново и сега сме на 11 левел и на 12 на това в мината и започваме да купаем за диаманти. Намерихме редстоун, както виждате имам вече и айрон кирка. Трябва да направим една голяма стая. Чай малко че скам. Аз идвам при вас. Идвай, обаче стига да ни намериш. Да, ти ще над нас копай надолу. Там спорим. Ага, наистина. Имам 50 айрон. Сега хора, връщаме се след малко.
да знаете. Чао. Здравейте хора, отново не намерихме нищо, но сега продължаваме да копаеме, защото нямаме още много време и след малко ще свършим клипа. Сега направихме много дълъг тунел, после може да ви го покажем, ако имаме време. Редстоун. И Емира е излезна от сервера, защото и не фаща Wi-Fi той от тук. Аз и трола фащаме от тук, обаче то не фаща. Диаманти! Къде? Далим? Един, Далим ги? два, Абе да, нали Да, събираме? ги изкопая. два, Да, аз ги изкопая. три, 4, Много са. 5, 6. пет. Много са. Ой, брат. Я имам 8. Един. Вай 9 диаманта, човек. Ела, аз ти го дам. Значи по три диаманта на всеки. Не, иди такова, за да може да имаме поне диаманта, ако аз изгоря. Не бе, взимай го ти при тебе да седи. Значи по три диаманта ще ги далиме. Не. Ма не бе, събираме в един съндък. Давай, да съм тъки. Който иска си взема по-добре. Добре. Част. Имах някакво предчувствие, че за този редстоун ще има диаманти и се оказа наистина. Еми, Дай. Хора, след малко свършваме. Защото някакво аз нямам батерия, може би това. Може би. Злато имаме ли, лапис имаме, обаче... аз след малко ще покажа къде е моята дупка и да отиде да вземете такова. Аз имам, чай да кажа сега, аз Злато. какво имам. Аз имам стаки 6 айрон, стаки 29. Още диаманти! Къде? И аз искам сега да купая. И браво. А те са от мои. Ой! Лава има там. Къде? Там понадолу има лава. Много голяма мина има отдолу. Много! Къде е сигурно? И видях редстон също. И аз и лава, човек. Тук отдолу трябва да има. Копайте Виж, на сега две, копай. на две. На две, за да може да не паднем в лава. Мен ще ме свърши пиш. Покъде ти? Айрона имаме много. Чай малко. Ама до никъде не Настрани, стигна. настрани. На там. Знам, а и аз я видях. Тук беше толкова голяма. Не. Лава. Ето я. Тук е, точно. Как С граница. Запуших я. Ял по-нагоре. Трябва да идем точно нагоре Ела и... по-нагоре. Да видим къде аз ще купая. Не, стига толкова. Така, чакай. Сега нататък. Ето, Ей, виж, още. Вау. Мая, тук. Още нагоре. По-нагоре трябва, по-нагоре. Чакай, тук мисля, че. Още един блок нагоре само. Ей, тук. Аз ще заобиколя и... Е, тук е го. Нагоре. Аз намерих да. Диаманти? Не бе, лавата. Намерих къде. Не съм нищо намерил. Намерих. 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 Аз го изкопах, ама пак. Ето тук. Вау. А, не. Много. Чай малко. Това е просто рандом лава, бе. Диаманти. Лава. На Това това е сме. пещерата, само ви Това е трябва да пещерата. отидете. Да. Само трябва Дай, да ма, отидете и ще го колко намерите. диаманти имаш в тебе? Оп, извине. Вай, човек! Аз имам 16. Що е 16 диаманта да ни иде? 17 общо, вау. Вау. Айрон. Аз ще ги деля на калкулатора. Пък ние хора, ако щете, вярвайте. 17 лева утре колко е? Сметачо. Не мога да се смета. Оставя един. Абе, такова, в едно такова, събираме в един съндък, бе, всичко ни е общо. Добре, само да знам колко диаманти ще има. Абе, Аз ги намерих и всички. после ще ги дадим, бе. Добре. Спряме клипа не защото искаме да направим нещо или защото искаме да стигнем до заради шума, защото за малко имаше голям шум и не искаме Не бъде с мен, има много хора. да. И няма как да снима. Ние не направим по-голяма пауза от колко? От 5 минути беше паузата. Клипа е 14-16 минути. И За вас паузата е... чао, хора!